Така, ние продължаваме нататък с тегленето на награди. Време да изтеглим малко наградки, да вземем, да разхвърляме. Малко се забавихме, днес обаче отклонение сме го правили, нали? Стъпаничко, да, простете ни това малко отклонение. За сметка на това, днес сме си до 4, нали така? Така, тук идва нашия мил Тони, който ще тегли наградите. Тони, човека, който... да, Тони получи и своите аплодисменти. Тон, какво става, бе? Всичко е окей. Как върви седмицата? Супер. Добре. Сега с теб ще теглим награди. Ще теглим? По-скоро ти ще теглиш награди. Айде. Ще има ли двойно изпращане награди тази седмица? Ще има, да. Двойно, да. Даже може и тройно да бъде. Само за някои, които са изпуснати от по-предишната седмица. Точно така, точно така. Хайде да видим сега. Какво да направя сега? Така, първата награда, току-що, между другото, току-що излезе поста с колонката на Huawei, която ще бъде всъщност нощната награда. Нека да я видим. О, искаш да я вземеш ли? Не само, че искам да я взема, направо искам нали? Да направо искаш да си я сложиш в джобчето и да си тръгнеш, но тя ще отиде при някой от нашите зрители. Това е специалната ни нощна игра, която стартира сега. Среднощен giveaway на Bluetooth колонката за всички нощни птици, които, вау, много яко и много красиви. Айде, момичета, играйте за тази колонка. Точно уникална така. Е. Норче, какво искаш да кажеш? Исках само да отбележа, че в снимката с колонката се вижда отражение на сакото на Слави. Това Да. Ето, ето, вижда се отражението на сакото на Слави. На Слави сакото е хаштаг. На Слави сакото е хаштаг. Сакото на Слави. Така. Да видим сега U-бокса. Къде отиде U-бокса? Къде отиде U-бокса? Така, ето го. Така. Преминаваме към Skull Candy слушалките, да видим при колко. Дайте малко музика, колеги, да чуем в студиото. Какво трябва да направя? Така, мишката изчезна обаче. Не работи тя мишка. Мишката изчезна. Така, може би, чакай. Както изчезна преди малко, малко по-рано така се случи. Колеги, върнете веднага към студиото, моля ви. Така, сега ще рестартираме тук за секунда машинката. Е, ето тонката силна енергия. Силна енергия направо на електризира. Много често ми се случва да блокирам кухненски уреди, миксери, тостери. Не, няма вие да ги стеглите, всичко ще бъде наред. Ето сега тук рестартваме. А този лаптоп толкова бързо рестартира, между Това е брутална машина, аз искам да спя с нея. Абе, Оркан, тия лаптопите не идват от някакви извънземни. Точно извънземни, точно. Alienware, между другото, тук можеш да модифицираш цветовете, виж колко бързо рестартира, само за секунди. Можеш да къстамайзваш всеки един цвят, тук на логото, на това, на капака, много яко. Мога да направиш, ако искаш всичките цветове си различни на всеки бутон. Точно, точно така. Сега отваряме си отново U-Box секундичка да се логна. Какви са наградите в Facebook? Наградките тази вечер са едни чудесни слушалки Skull Candy от Контрабанда. Чудесна шапка от Маси. Да. Освен това имаме и чудесна мишка с патче от Razer. Ето тази чудесейка тук. Хубавата колонка и изпускам ли нещо? Готово. Между другото, много хубава музичка са пуснали, колегите, чуйте. Тегли наградите, първо Skull Candy, ето тук. Леле, представам си просто с кефи си слушалки. Users, тук кликваш. Така, и тук долу. Така и натискаш Pick a Winner. Get permissions, какво става? Не си логнал. Не съм се логнал във Facebook. Защо бе? Логнал съм се. Секунда. Нека да се логна с моя акаунт. Така. Я да видим сега. Връщаме се отново към страничката за наградите. Я не сни отново Pick a Winner. Пак. Да. Чакай един път само. Съкнете на Get permissions, дай. Така. Това за първи път се чува. Да, се случва. Дай отново на слушалките. Pick a Winner. Така, тук. И под него. И под него. И тук. Get permissions. Това за първи път ми се появява. И да видим победителя. И победителя Тони е... Радослав Пев. Ради Пев. Я да отворим неговия профил. Честито на Ради. Той от Бургас, между другото. Ще черпи Ради. Така, сега се връщаме към другите постове. Така, да видим сега Alienware. Тишърт и медальон. Ето. Норо ще изтегли. Добре, Норче. Аз тегля. Да. Добро дете. Оп, Pick a Winner. Харесваме си едно коментарче по един човек.
Я да видим. И победителят е Николай, Николай Колев. Да отворим профила му. Браво, Ники. Да видим кой е Ники. Ники, Ники, Ники. Браво, Ники. Браво на Ники. Много яка снимка имаш, Ники. Прасе. Да, супер, Ники печели страхотна награда. При него отидаха Alienware подаръка. Рейзера. Кой ще спечели бърза сега чудесната мишка с ето и вие при нас. Вие ви ще я спечели. Ви идва да си вземе наградата, обаче тя отива при... При мене. Сега си не дойде Вера при мен. Не, ти нали не си участвала? Участвала. Мартин Колев! Браво на Марти! Браво. Я да го видим. Дайте да видим кой е Марти. Той е много Марти. Малък. О, душица златна. Така, Марти. Ето го Марти, не знаем откъде е той. Марти, всички... А, било, какво било. Е. Запомни ме с добро. Да, ето го Марти. Имаме ли още награди сега от днес конкретно? Да, имаме. Какво имаме? Какви наградки имаме? Имам наградката от Anger Fist. Anger Fist, връщаме да, накрая. Да, имаме купон. Да, аха, имаме. Да, нашият фотограф Степчо също ще бъде официален фотограф на събитието. И ние сме медийни партньори. Балтазар и Джак Рок ще ни идват на гости скоро. Купон. Още надолу. Още надолу. Ето, нека ти е купон. Така, един или колко? Два. Два двойни паса, да. Ви, аре тегли. Ви тегли. Айде, аз май изтеглих така, първия. Първият е изтеглен, ви ще го обяви, да. Да видим, не сме го натиснали. Да. Натискаме сега. Димитър Банев. Димитър Банев печели награда. Ето го Митко Банев от София. Да, Митко и заедно с човека, който той е тагнал във Facebook коментарите, печелят пасове за събитието. И още един и ли трябва още един, да. Благовест Капеджийски, който всъщност съм сигурна, че няма да отиде на партия, защото той не е от София, но нека да ми пише, евентуално може, нека да изтеглим трети за всеки случай, ако Благовест няма да успее да отиде, добре, за да го имаме, защото знам, че Благовест не ходи много по партията, но въпреки това играе. Тества си късмета. Здравко Маргин. Супер! Ако Благовест всъщност не успее да отиде на партито, Здравко Маргин, заедно с човека, който е тагнал в поста си, също ще бъдат в списъка с гости на събитието. Пишете ни на winners@nextv.bg. Имаме... Благовест да ми пише веднага. Имаме обаче още една награда от 20 септември. Това е отново един тишърт на Alienware, който отива при 20 септември е поста. Обещахме, че ще го изтеглим в това предаване. И това е, Тонка ще има да изпращаш много награди тази седмица. Награда и до Плевен. Това е всъщност село Голянци. Голянци, да. Гледате ни в село Голянци. Всички, поздрави на всички от Голянци. Всички победители, нека да пишат къде, Тони? На Winners. Winners at nextv.bg. И само искам да ви кажа, че ако Коледата година ви е подминала, NextTV няма да ви подмине никога. Никакъв случай. Така, че никакъв случай. Играйте. Супер! Мис започва след малко. Става много интересно. До 4 сутринта сме заедно. А, момент! Инстаграм! Инстаграм! Да, шапката за Инстаграм. Норче, ти си чудна. Инстаграм наградата единодушно решихме, че присъждаме на... Единодушно или не, това е най-якото нещо тази вечер. Ghost of Me. Не знаем кой е това, но е направил страхотен колаж. Just press play and the pain goes away. Next TV forever. Браво, супер! Много яко. Виждам всичко и с тебе ще виждаме квестовете много добре тази вечер. С Норчето също, докато е тук с нас. Един Planet Next, едно GMV и Mist. Започва, нали така? Започва! Започва! Започва ли? Започва ли?